Кандидатът за народен представител от ГЕРБ в 19-ти МИР Русе Светлана Ангелова посети Центъра за социална рехабилитация и интеграция в село Штръклево, който днес навърши една година от своето разкриване. Поводът бе и Международният ден на възрастните хора. Кандидат-депутатът заяви, че грижата за хората от третата възраст, за тези с увреждания и децата с специални потребности, трябва да бъде основен приоритет и цел на всяко едно правителство. За разлика от нашите политически опоненти, ние не обещаваме чудеса в социалната сфера. Нашите обещания са реални и ясни. Ние знаем, че пенсионерите са с ниски доходи, знаем, че работещите получават ниски работни заплати, знаем, че безработицата е висока и именно ако ГЕРБ спечели изборите, ще работи за подобряване живота и качеството на българските граждани, за по-високи доходи и по-достойни пенсии. Политическа партия ГЕРБ е с номер 9 в интегралната бюлетина.